Здравейте, аз съм Васил Коликовски, управител на фирма Geosolar и ви представям нашите земно свързани термопомпи вода-вода. Новия дизайн на нашите кутии, които вече изглеждат много добре. Характерното за нашите машини, че задължително монтираме в тях единствено и само компресори на американската фирма Copeland Crowe, които са възможно най-добрите компресори, произвеждани в света за тази цел, т.е. за земно свързани термопомпи. Другата характерна особеност за нашите машини е топлообменниците, които са устойчиви на замръзване. Какво означава това? Това означава, че ако по някаква причина не се подава достатъчно вода подземна към машината и автоматиката, в която монтираме в нашите машини, не изключи машината, понякога може да се случи и такова нещо. При замръзване на топлообменника той не се деструктира, той не се пука. Това е уникално за нашите машини. Тези топлообменници са патентовани от мене на 31 март 2011 година и позволяват при един екстремен режим намаляване на дебита на подземната вода машината да работи с по-малък дебит на подземната вода, охлаждайки водата до по-ниски температури. Всички други производители в света при охлаждане на подземната вода под 5 или 6 градуса изключват машините си, за да не се достигне до спукване на топлообменника. Докато нашите машини позволяват работа и охлаждане на подземната вода до 1 градус, което дава една допълнителна сигурност на клиентите, както и на нас. При направените тестове преди 2 години в немски термопомпен център с машини с пластинчати топлообменници, сглобени специално от нас, и с нашата конструкция коаксиални топлообменници, получихме една и съща ефективност, както при пластинчатите, така и при нашите топлообменници. Но предимството на нашите топлообменници, както разбрахте, е огромно пред пластинчатите, които изискват специално внимание при филтруването на водата. Много важен параметър за една термопомпа е температурата на изпарението на фреона. Колкото тя е по-висока, толкова машината работи с по-висока ефективност или, както масово се нарича, с по-висок код. Сега, били дошла малко насам, мога да ви покажа на тази машина, която в момента е достигнала 50 градуса, какво е изпарението на фреона. Сами можете да се убедите. 14,2 градуса. Изпарение, което е изключително добро. Да, наистина, тази машина се намира в Пловдив, където подземната вода е с около 2 градуса по-топла, отколкото в София и в Северна България. Но и в София постигаме минимум 10 градуса температура на изпарение на фреона, което е гаранция за една изключително високо ефективна работа на машината. В момента тази машина дава ефективност 1:6,5, копа и е 1:6,5, превъзхождайки почти всички западни аналози. Термопомпите на Geosolar нямат нужда и от буферен съд. Да, действително, нашите термопомпи нямат нужда от буферен съд, именно поради конструкцията им на топлообменниците, за която споменах в началото. Благодаря ви за вниманието. Това беше.